Какво е състоянието на пшеницата? Сняг не е падал, не се очаква и скоро да падне. Какво казват вашите колеги от асоциацията? Притеснява ли ги липсата на сняг, липсата на влага или положението не е чак толкова лошо? Говори се за доста пропаднали площи, за засаждане на нови, това само слухове ли са? Виждате, че имахме една суха есен. По принцип есента и зимата до момента са най-сухи от доста години назад. Самата пшеница, още при засяването на пшеницата, трудно изникна, където имаше влага поизникна, след това се разви, а реално тя изникна ноември месец. В момента дъжд не е падало и сняг, вече не знам. До тук в Добруджа има 100 литра дъжд, това не е било никога. Говорим от есенно-зимния период. Колко трябва да бъде, да направим сравнение? Вижте, нормално около 450, 500, 600 литра, 700, това са оптималните норми. А сега имаме 100 литра. Проблема е такъв. Виждате, че посевите започнаха да жълтеят на много места, започнаха да отпадат братя. Все още не говорим за разораване и нямаме такива индикации, но и положението и в цялата страна е такова. Очакваме да падне дъжд или сняг. Ако не падне, вече не може, не знаем как ще се развият събитията. Колегите са притеснени. Притеснени са, защото тук е хвърлен целия им труд. Труд, разходи, изхранване на семейства и при един такъв катаклизъм ще се отрази лошо на абсолютно всички. Това най-вече ще се отрази върху цената на хляба, върху рентите, върху какво точно? Аз ви казах върху всичко, абсолютно върху всичко, защото като няма пшеница, няма, трябва да се внася брашно. В момента на борсите цената на пшеницата скача главоломно. Върви нагоре, това не е имало такъв период, говорим от 2-3 години, 4-5 даже. Видяхте в Австралия един голям производител на пшеница, сушите, сега в момента градушки, дъждове, наводнения. Виждате в Канада снегове, затрупвания. Ще ви дам пример. Днес, например, Барселона имат код червено за сняг, а от другата страна сеят слънчоглед. Така че поради сухата есен и в Русия, и в Европа, има проблеми по отношение на пшеницата. Така че се очаква по-висока цена на пшеницата и по отношение на рентите, като не се изкарала, за мен има една максима, че рентата е продукт на печалбата. Те е от цялата икономическа дейност. Така че и там ще има много голям проблем. А основният проблем в момента, по който работите вие в асоциацията на Националната асоциация на зърнопроизводители? Основният проблем, те са много проблеми, защото през годините са натрупани така, как да ви кажа, правено е всичко да мине от ден за ден. Сега основен проблем — Закон за административно регулиране на нефт и нефтени продукти. От 3 години този закон вече го, така да се каже, го дъвчим. Приема се, отлага се. В четвъртък беше приет на първо четене в Народното събрание в зала. Ще следва комисия във вторник и гледане на второ четене в сряда сутринта, където всичко се беше нормално, но в момента започнаха предложения за промяна, а най-големите били стават между първо и второ четене. Така че ние следим как се развият събитията, участваме в групите и сме там. Земеделските производители отпадат от този закон, но ще бъдем там и ще гледаме всичко, да не се получи така, че както опада, сме вътре в закона. Друг проблем, основен, който е проблем за нас, тези, които работим, закона за поземлените отношения, така наречения кодекс за земята. Той беше спрямен преди месец от собствениците на земеделска земя, така да ги наречем собственици. Един е много добре познат за нашата област, виж собственик на Добруджанска банка. Те спряха закона, защото не искат да има бели петна и споразумение. Сега в интерес на истината, това нещо го градим от 10-11 години. Искаме да има ред. Изглежда, те не искат да има такъв. И за нас ще бъде акцент тази година специално този закон.
Участвахме също в тол таксите. Защото тол таксите, като ги погледнем от една страна, най-потърпевши са производителите, като нас, и потребителите. Транспортните фирми са един колектор, който взима парите, плаща ги и чака да се ги получи след седмица, месец от другия получател. Така че като обхват, като варианти на цената на тол таксата, като предложение за бонус система за национално, за тези, които работят на регионално и национално ниво, предложенията бяха наши. В крайна сметка се постигна това, което е за момента. Ще видим дали сме били прави с нашите изчисления, но смятам, че долу-горе, как да ви кажа, все пак ние работим на терен, на място, не сме сгрешили с много по събирането на тези... По събирането реално на тази цялата сума, която са си поставили за цел държавата. 2020 година е последната година от програмата за развитието на селските райони. Това трябва ли да стряска по някакъв начин? Не трябва да стряска, ако всичко е нормално. Сега за новия програмен период работим от 3 години. Но има причини, които забавяха нещата. Знаете, нов Европейски парламент, нова комисия, нови указания, нови предложения, ново разпределение в Европейския парламент. Иначе, като страна и като по план, по отношение на стратегическите планове, които трябва да изготвим, SWOT анализите, които трябва да изготви страната, сме много по-напред от много страни. Защото като председател на Национална асоциация, аз участвам в регион Триморета, това са 11 страни, бивши социалистически страни от нашия блок, които се събираме и се споделяме проблемите, излизаме заедно с общите становища и декларации. Нашите анализи са готови, последния ще го представят следващата седмица от УНСС. Стратегическите планове и указанията са почти готови, но се чака бюджетната рамка от Европейския съюз. Това е. Когато нямаш рамката на средствата, ти не можеш да планираш абсолютно нищо. Така че ще доизчакаме, като по план беше до края на януари, сега говорим за март. И това ще се случи. Работим по този въпрос. Имаме диалог с Министерството. Не бяхме доволни от първи анализ, който бяха направили от Института аграрна икономика, където доста така бяха завишени и изкривени много от параметрите, но това излезе проблем, че от агростатистика. Но в последствие агроекологичния анализ изготвен от Аграрния университет Пловдив, сега другия, който ще бъде представен от УНСС, смятам, че нещата стоят малко по-добре от това. В интернет пространството човек може да види различна информация, доколко вярна, доколко не, доколко фалшива новина, доколко истинска, за това, че голяма част от земеделските производители, които са ползвали средства, европейски средства, ще бъдат принудени да връщат част от тях. Доколко това отговаря на истината? Въобще има ли подобни индикации? Зависи за какво става въпрос. Значи, тук говорим въпрос на регламент. Който е направил грешки, опити за измама, ще връща. Самата система на Европейския съюз е така. Вие видяхте къщи за гости, проблемни. Писали са, че ще изпълняват определени ангажименти и планове в момента. Не са го писали собственици, според мен, и тези, които кандидатстват. Писали са го консултантите им, за да се вземат комисиона и така и да се класират. Но то тук е един от големите проблеми. Защото цялата работа, че станахме една почти консултантска държава, много специалисти, тесни специалисти, и в крайна сметка, когато дойдат за проверка, се оказва, че на когото са правили консултантската услуга, той е виновен. Аз не смятам, че ще се върнат много средства, който е изгрешил. Обикновено, когато кандидатстваш за европейски средства, ти четеш и се подписваш. Говорим на най-простия. За най-простия документ за един СЕП, когато кандидатстваш, имаш 9 страници, където ти е изписано. Запознат съм с еди какво. Не трябва да правя еди какво. Някои хора обикновено го разписват без да четат, което не е нормално, и после са им виновни някой друг. Така че не виждам проблем в това нещо. Новия програмен период
Има една тенденция към позеленяване, една преобладаваща част в Европейския парламент са зелени, нови изисквания, последно чухме за зелената сделка и така нататък, но всичко е хубаво, всичко е в интерес да се запази природата. Въпросът е да не се отива в крайности, самите крайности от самото начало. Защото една е културата в Германия, Белгия по отношение на опазване чистотата и така нататък, друга е в България.